Здравейте! В новата премиера на музикалния театър «Принцесата на цирка» солистите играят редом с цирковите артисти. За първи път в театъра, редом с солистите на сцената, ще излязат и професионални циркови артисти. Зрителите ще се насладят не само на музиката на Калман, но на истински цирков спектакъл с въздушни акробати, изкусни клоунади и спиращи дъха каскади. Поради усложняващата се епидемична обстановка, музикалният театър и балет «Арабеск» ще преустановят своите спектакли до 1 ноември. По тази причина премиерата на оперетата «Принцесата на цирка» ще се отложи за 29, 30 и 31 януари. Оперетата на Калман «Принцесата на цирка» е поставена за първи път през 1926 година и бързо се превръща в хит. Композиторът съчетава вълнуващи сюжети с мелодии, които веднага стават популярни. В музиката на «Принцесата на цирка», наред с унгарския чертаж, звучат валсовете на Виена и се усеща проникването на жанровете на американската музика от началото на 20 век, най-вече на фокстрота. И в тази оперета на Калман героите преодоляват редица перипетии, които обществото им поставя, за да открият отново своята изгубена любов. А за още новини четете сайта на Информа.